Здравейте, аз съм Влади Балевски. Продължаваме разговора с Теди от Такама в рубриката Backstage. Теди, ние прекъснахме на много интересно място и сега, докато си говорихме преди самият запис, ти сподели много интересни неща, които като че ли се опитваш да оставиш зад кадър. Възхищан съм на твоята дипломатичност, която имаш, но в работата си ти винаги успяваш да откликнеш и да се държиш по начин така, че клиентът да остане удовлетворен. Отказвала ли си клиенти? Отказвал съм. Кога и защо? Отказвала съм клиенти, може би преди 3-4 години, тъй като това не бяха моите клиенти. Ние не говорихме на един език. И когато не успявам да намеря баланса и така, и как да кажа, и подхода, предпочитам да се откажа, да не работя за тези клиенти и всъщност да отида да намеря другите. Какво значи да не са на твой език? Ние на всяка сватба срещаме младоженци, особено булки, които говорят на понякога абсолютен странен език. Дори и преводач не би ни могъл да ни помогне. Кога са обаче тези ситуации, в които вече ти наистина усещаш, че по-добре да не започваш? Ами това са ситуации, в които така начинът ни на мислене не съвпада. Това е първото нещо, което не говорим на една честота. Ако щеш, така идеите ни и начина, по който да се проведе самото събитие, не е нашия. Което означава, че тези клиенти са за други колеги, тъй като различните организатори имат различен темперамент, емоция, настроение и ти продаваш самия себе си. Ако човека отсреща не те хареса и човека не си допада до теб, не виждам как ще продължи по-нататък. Твоята дипломатичност е видима, но все пак ще вляза да задам един друг въпрос. Как запазваш вдъхновението си в ситуации, в които си на ръба на нервите? Ами трудно го запазвам, но се опитвам така с усмивка и с шега да го преодолея това нещо. Който ме познава, знае, че никога няма да дойде да споделя нещо, което е трудно. Сега тук се е случило такова нещо, трябва да направим еди кое си. С усмивка виждаме го, реагираме и продължаваме напред. Къде намираш своето вдъхновение, когато не си на събитие, когато не подготвяш събитие? Как се вдъхновяваш? Аз се занимавам с подводен спорт и всъщност тишината под водата е нещо, което ме вдъхновява много. Може би защото в ежедневието ми работата е много свързана с разговори, комуникация, общуване, телефони и когато влезна с бутилките отдолу под водата, нещата си идват на място. Това ли е единствения начин, по който успяваш да релаксираш и да почиваш в живота си, когато не си в сезон? Това включително обичам много приятели, вкусната храна, вино, различни емоции, настроения, така че това е. Споменах храна и споменахме за време извън работа. Разкажи ми обаче какво се случва, когато отидем на събитие и храната трябва да бъде осигурена и за служебния персонал? Това е много интересна тема. Какво съветваш младоженците в тази връзка? Те искат да оптимизират бюджета, понякога се предлагат служебни менюта ти. Доколкото знам на твоя персонал, предпочиташ да не бъде включен в бюджета на сватбата. Точно така е. Аз реално като организатор и целият екип, който работи за мен, говоря екипа, който работи в Текама, поемам ангажимента да бъде осигурена храна, напитки, всичко необходимо по време на самото събитие. За мен е много важно обаче отношението, което клиентите имат към всички хора, които работят за тях. Защото е важно ти да накараш и да покажеш уважението си към тези хора, които ще прекарат едни 12-15 часа. И смятам, че редно би било екипът да има едно място, в което най-малкото, което да релаксира, да остави необходимото оборудване. Много често вие фотографите носите по няколко камери, носите няколко раници и всичко останало. Така че за мен е много важно екипа да се чувства добре. Каквото почукало, такова се обадило. Какво предпочиташ все пак да посъветваш булките в такива моменти, когато ресторанта предлагат на клиентите си едни варианти? Ти ли всъщност договаряш условията в ресторанта или самите младоженци? Ай, принципно аз поемам организацията и договарям конкретното съдържание на менюто, в зависимост от тристепенно, четиристепенно и така нататък. И винаги питам за възможността какво би се предложило на екипа. Няма как хората да издържат без вода и без храна за дълъг период от време. Както ти споделих преди малко, е въпрос на отношение, на внимание, това ти да се погрижиш за колегите, с които ще работят за теб. Така че за мен е важно, за да си изпълнят задачите
и да се чувстват в своята комфортна зона на работа, да имат подходящите условия, които да направят. А именно храната е едно от тях. Това е едно от тях, разбира се, изключително важно. Спомена за и за други неща. Аз искам да попитам за облеклото. Когато отидеш на локация и хората, които са избрали младоженците, не са тези, с които ти работиш, примерно диджей, оператор или фотограф, и те не са облечени по начин, на който ти считаш, че ще се впишат в самото събитие. Как реагираш тогава? Ами имах една такава случка. Колегата, господинът, който беше найт от моите клиенти, в първоначалните разговори и комуникации обсъждахме начина на облекло. Много често споделям каква е цветовата гама, ако по някакъв начин това би могло да бъде свързано. Но се оказа, че господинът дойде по едни много симпатични обувчици с малки финни дупчици и едни чудесни бели чорапи. След което се оказа, че реално е забравил чантичката си някъде по пътя и се наложи от Панчарево да се върна до Дружба и от неговата съпруга да взема подходящите обувки. До този момент той седеше в туалетната. Вау! Вау! Това е интересно. Какво би посъветвала клиентите си, когато те имат една представа за това какво е правилно, то не точно думата правилно, какво те искат да има като меню, като вкус? Доверяват се на ресторанта ли какво предлага или в смисъл самите те предпочитат да си сложат своите вкусови качества? Ами първо е съществено важно каква е аудиторията на това събитие. Много често при избора на храна излизат личните предпочитания, но е много важно да знаеш, че това, което ти харесваш, като агнешко или риба, са две неподходящи меса, които за слабо. Това не е, да, абсолютно. Събитие. Така че за мен е много важно ти да избереш едно балансирано меню, т.е. един плавен преход между салата, предясти и основно. И много често готвачите на конкретните места за събития дават именно една такава трилогия или четрилогия, която е добре премислено меню. Не съм привърженик на идеята от 3-4 менюта да избереш една салата, от другото да вземеш предястие, защото все пак тези менюта са мислени и те са базирани на една градация, която все пак твоя стомах ще поеме по време на едно събитие. Много често младоженците, които живеят в чужбина, са свикнали на по-изискани ястия, на които гости гледат малко странно да му сервираш телешко сереж и два варени карфиола, примерно, а те са свикнали нашинци на друг тип салати. Какво би посъветвал предварително младоженците в тази посока? Ами би ги посъветвала да се съобразят с вкусовете на аудиторията си. Това е първото основно нещо. И по-скоро да се поднесе едно месо или съответно основно ястие, което да бъде баланс на всичко това, което те харесват. Ако предпочитанията са им за някакво телешко, защо не то да бъде под формата на някакво предястие и така всъщност всички да бъдат доволни. Сватби само на закрито ли правиш или на открито? Има ли ситуации, в които си била предизвикана на локация, където е било много непознато за тебе, никога не си правила, как реагираш в такива моменти? Ами, винаги мястото се проучва, т.е. ако с дадено място не съм работила и разбира се, станаме партньори в дадена организация, аз имам няколко предварителни посещения до това място, оглеждам, преценяваме с колегите, разглеждаме цялостната обстановка и всъщност се съобразявам с всичко това, което локацията даде, за да можеш да направиш максимално най-доброто. В случай, че така ситуацията е свързана с лошо време, неподходящо място, ти си длъжен да имаш винаги бекъп вариант. Няма как да правиш събитие и да не си наясно какво ще се случи, ако времето е лошо. Тоест, това е първата точка, която се обсъжда, лошият вариант, ако времето е хубаво, нещата върват по мед и масло. Така е, но колкото и да го предвиждам, аз имам такъв пример. Но много случаи, но се спомням за един в ТТВ на Рибарица бяхме. Булката имаше бекъп вариант за ресторанта, но ресторанта събираше много по-малко вътре, отколкото отвънка. Навънка бяхме 150 човека, заваля след церемонията, 3 дена след това не спря да вали. И всъщност, след като цялата украса вече беше заминала, да не казвам къде, и седяхме един час да принасяме част от остатъците вътре в ресторанта и половината гости бяха пред рецепцията на маси. Доколко приказките в главата на хората са възможни в България? На такива локации.
Ами възможни са, ако ти имаш правилния организатор и той е наясно с това, което би могло да се случи, защото има възможността да погледнеш времето, може да си наясно 2-3 дена по-рано и всъщност това ти даде възможността ти да психически да се подготвиш. Но със сигурност наличието на една тента под осветление и озвучаване за тази шатра са един непредвиден разход, който ако ти никога не си дискутирал в периода на близо 5 или 6 месеца организация, изведнъж той се появи ето така, е супер трудно да го приемаш. И ако те не са готови да го предложат, всъщност ти виждаш, че това ще е проблем за тебе? Ами това, което мога да направя, реагирам по възможно най-добрия начин. Тоест, събираме гостите с усмивка, вкарваме ги във вътрешната страна, декорацията, прибираме я и нея и раздаваме на всички по един чай с коняк. Теди е изключително дипломатичен човек. Толкова много неща може да ни каже, още я спестява, но ще го направим в следващата част. Очаквайте ни.